Ще ни стигне ли? Аз не знам, че... Тук трябва да сложим нещо. Дечко е инженер, той ще се справи. Мако разправиш. Там другия член на семейство чупи нещо. Ти няма ли да подфанеш нещо и ти да правиш? Дай да видим бащата докъде стигна. Той е почти готов. Добре, че съм аз да му подреда инструментите. Айде. Ето ти ги тук ти. Готов ли си тук? Охо! Какво се случва, девойко? Там опира. Айде, като се справиш, ще го... Голяма забава. Интересно ли ви е? Докараха тук легота да строите. Бере, Колю Фичев. Колю Фичев. Бере. Ти, как си? Готова ли си? Дай да видим. О, този път е изрядно. Браво. И то става. И то ли е станало? О, гледай, дече, какво направи наистина. Нашият инженер. Как бе? Още ли? Още малко. Тъй ли? Да не с трошка. Той му фана цаката и вече е голям. Мастър. Голям етап. Браво. Остава сега този да се качи на него и да пробвам дали ще го задържи. Я да ви видя всички инженери там.